Селекционният процес може да е отворен процес, но... какво процес? Аз не мога да говоря, YouTube ще правя. Селекцията е отворен процес, в това няма нищо чак толкова лошо, тъй като отборите тепърва са в изграждане и до края на трансферния прозорец има много време. И доста от играчите изчакват до последно да разберат коя опция за тях ще бъде най-подходяща. Няма да губя много време, защото няма и такова. Знаете за ограничението от 15 минути, все още не съм верифициран и имам своите проблеми с YouTube. Впускаме се в това, което направиха отборите до момента, като ще използвам Transfermarkt за навигатор, най-добрия сайт по-моему, който може да ни даде информация за играчите, които биват взети от любимите ни отбори. Стартираме с Левски като шампион, всъщност ще разберете, че биват подредени отборите спрямо позициите, които заеха през миналата кампания. Левски с силна селекция, най-скъпата, наистина на 2 на 3 ще минава през всеки един отбор, защото няма време. Прави впечатление вече след дебюта на новите играчи Рейналдо Сержиньо, Давид Кусо, Алекс Сентес и Мехди Мубарик, че всеки един има какво да даде на Левски. По крилата Рейналдо и Кусо би следвало да бъдат от полза, в средата на терена Сержиньо и Мубарик трябва да заместят тези играчи, които напуснаха, и виждате и част, всъщност всички от тях виждате. Георги Костадинов, който стана спортен директор на Левски, Карлос Охене също напусна, Рилдо Филио се завърна в Санта Клара, именно от Санта Клара идват Рейналдо и Сержиньо, защото бяха собственост на тези отбори. Адриан Райчев, Стивън Стоянчев и Огнян Владимиров ще помагат за новото правило до 23 години. Преминавам към втори от миналия сезон, това е ЦСК 1948. Костадин Илиев и Борис Димитров се завръщат от Монтана, но добре познати за отбора с предводител, така Цветомир Найденов. Той е и благодетеля на ЦСК 1948 и си е истински участник в селекционния процес, тъй като там, между другото, повечето футболни хора ще ви кажат, че селекционният процес при ЦСКА 1948 е изключително сходен до най-големите футболни клубове в цял свят, и затова с повишено внимание към Жул Майер, Муатас Земземи и Ектор Куейер, чужденците в селекцията на ЦСКА 1948. Предполагам, че всеки един от тях ще се докаже под някаква форма. Остават в Бетлига Симеон Василев и Адама Траоре от напускащите, защото отиват в Арда Кърджали. Прощавайте, наистина се опитвам да съм максимално бърз. Лудогорец без нови попълнения към момента, тези, които се завръщат, да не ви правят впечатление, защото Тодор Неделя вече е собственост на Ботев Пловдив, но Слонко Сунберг ще играе в Турция при Станимир Стоилов в Гьостепе. Педро Нареси и Дин Шалмейда, да кажем за тях, напускат, като Нареси отива в Швейцария, макар че бе свързан с Левски и с ЦСК. С ЦСК е свързван Дин Шалмейда, но за да поема към ЦСК плавно, предполагам, че той няма да се присъедини към армейците. Иначе най-важното за Лудогорец, кой ще бъде и наставник на този отбор, дали Томас Сарайс ще бъде новия старши треньор, предстои да разберем, бившия такъв на Шалке 04. В ЦСКА взеха Йоел Зварц от Локомотив Пловдив, плащайки откупната клауза, което направиха и с Стефано Сенси. Италианецът за мен е най-добрия като име в селекцията на всички отбори до момента, предвид, че е двукратен шампион на Италия, пък и при дебюта му вече дирижираше в халфовата линия на ЦСКА срещу Дери Сити. Жан-Филип Гбамен е пък другия с сериозна визитка в лятната селекция на ЦСКА. Той идва от Мец, но е бивш играч на Евертън, платил е отбора на Карамелите 25 милиона евро за неговите услуги, или паунда, без значение, доста сериозна трансферна сума. Тамиму Ору е също сред новите, той идва под найем от Ботев Враца, да видим дали ще запълни празнината, оставена от Иван Торицов, към когато имаше много критики в последно време. Може би даже след изпусната дуспа срещу ЦСКА 1948 преди няколко сезона, когато ЦСКА не успя да стане шампион. Лумбард Делова, продаден за близо 1 милион евро, пак откупна клауза е платена от Медспор, а Илиян Илиев младши също поема към
Турция и ще играе за Истанбулспор. За Черно море интересни нови времена предстоят, но със същия наставник Илиян Илиев остана. Той ще разчита на Александър Колев в нападение, както и на друг опитен играч, бивш футболист на Добруджа, Венцислав Керчев. Това са така по-опитните футболисти, които бяха взети през това лято. Дава се възможност на други имена от школата, като Георги Венцислав и Петър Маринов. Петър Андреев и Александър Тодоров пък от другия изпаднал Монтана идват. За чужденците Лучано Складроне ни говори достатъчно, защото той бе в Берое, докато Барандас и Аши ще се доказват тепърва. Не може да кажем кой знае колко за тези двамата. Димитър Тонев и Асен Чандъров отиват в Ботев Пловдив, докато опитните Владко Друбаров, Дани Мартин и Андреас Калкан, както и Цветомир Панов, останаха без клубове. В Локомотив Пловдив, меко казано, мъртвило от към нови играчи. Най-важното е, че Димитър Илиев окачи бутонките. Там поредния скандал, свързан с това, че Христо Крушарски не се бил обадил дори за чао на Димитър Илиев, на легендата на Локомотив Пловдив. Димитър Илиев остави толкова много на Локомотив Пловдив, че най-малкото от уважение заслужаваше повече, но феновете му го дават. Не е чак толкова фатална ситуацията сякаш. В Арда Кърджали, кърджалийци, след като този път няма да играят в Европа, но пък не изневеряват на стила си, взеха още интересни български имена. Виктор Попов се завръща в родната ФБ лига след периода си в Полша. Не чак толкова сполучлив, но ще пасне, вярвам, отдясно на отбраната на Арда Кърджали. Янко Георгиев ще допринася с опит, бивши играч на Септември, Пирин, Царско село и така нататък. Доста отбори, в които играе Янко Георгиев. Дерик е интересно име в защита. Той е бивш юношески национал на Бразилия. Идва от Варзин, от Португалия. Сред напускащите Ивелин Попов, знаете, той окачи бутонките малко по-рано през годината. Пламен Карчунов недалеч от този момент също. Андре Шинашики и Феликс Ебоа. Това са играчи, към които интересът ще бъде сериозен. Нищо чудно да останат на територията на България и след това лято. Заслужават си качествени футболисти. Доста богата селекция пък в Ботев Пловдив, освен Тодор Неделев, доста български играчи, което ми харесва. Има и такива чужденци, но генерално български футболисти. Естествено, на първо място бих казал за връщането на Георги Миланов в България, бившия носител на купата с Левски, бивши играчи на Литекс Ловеч, изключителен футболист, към когото ще повишим интерес още от първия кръг. Надявам се, че ще се представи добре в Ботев Пловдив, защото го заслужава. Асен Чандъров също опитен полузащитник, вече стана ясно, че идва от Черно море. Богдан Костов ще трябва да замени, забележете, сърцатия десен крайен бранител, дори на моменти и дясно крило Николай Минков. Неговия следващ трансфер също очаквам с интерес. Минавайки към Ботев Враца, там Преслав Боруков ще води нападението. Този път залагат на качество и на по-малко нови попълнения. Сени Сенянк отново ще бъде под наем от ЦСКА, както и Абдула Кючуков. Що се отнася до напусналите футболисти, опитните Кристиян Малинов и Радослав Цонев напуснаха и предполагам, че те първа ще намират своите отбори. Знам за Кристиян Малинов, че от физическо естество са някои от неговите проблеми. Надяваме се, че ще може да се озове в отбор, където да играе активно. По отношение на селекцията в Локомотив София, естествено с Любослав Пенев начело, ще бъде любопитно дали този отбор ще бъде сред силните. Силно се надявам да бъде така, защото цялата история около Любослав Пенев, за този кораж и борбеност, наистина няма думи, които да го опишат. Той взима Марк Емилио Папазов и Николас Пенев, сина си, разбира се, от ЦСКА. От втория отбор Марк Емилио Папазов бе в ролята на топ реализатор на втора лига през миналия сезон, с пожелание да покаже голата си форма и в елита на българския футбол. Калоян Костов от Локомотив Пловдив също любопитно име, бивш играч на Бенфика, знаете.
Мохамед Метфаи е единственият чужденец в лятната селекция, идва той от Шарлеруа, а пък Димитър Костадинов, може би малко по-забравен атакуващ полузащитник, но също с качества, които ще помогнат на Локомотив София. От напускащите Джордан Айп тотално се провали, Симеон Славчев сред опитните играчи, които напускат в Славия. Акцент върху взетите от Монтана Димитър Буров и Омаро Балде, футболисти, които предполагам, че ще помогнат на Славия. Отбора се представи много добре в предсезонната подготовка. Мисля, че само победи записа, което си е добро постижение за отбора на Радко Достанич. Йоан Борносузов и Илиан Антонов от младите играчи, идващи от ЦСК, от втория отбор. Владимир Николов се завърна от Полша също. Мартин Георгиев от Ботев Пловдив. Тук имаше сериозна трансферна сага, защото Ботев Пловдив очакваше да преподпише с този играч, пък той изведнъж се озова в София, не вдигайки телефона си. Сега може би не е най-джентълменското поведение, но в края на кращата е важно да оценяваме по делата на терена какво ще прави Мартин Георгиев през новия сезон. Кристиан Балов е човека, който направи най-солидния изходящ трансфер от лигата за сега, отивайки в Цървена звезда за 3 милиона евро. Солиден трансфер за младия юноша. На белите към Спартак Варна, защото времето действително притиска. Това пък е най-богатата, може би, от към нови играчи селекция. Доста футболисти виждате от Добруджа. Единствено бих подчертал идването на Томаш Силва, футболист, към когото интерес не криеха и част от грандовете. Давид Валверде пък идва от Берое, Анхел Гомеш от Варзим, или Гомес по-скоро заради корените си. Тъй, че интересни играчи, по-опитния и всъщност един от малкото българи, които подписаха, това е Пламен Илиев, който пазеше вратата на градския съперник Черно море. От напускащите също много футболисти. Няма какво чак толкова да си говорим, след като част от футболистите пък ще отидат под наем в Добруджа, като един Кристиян Йовов, например, Петър Принджев и Даниел Халачев. По отношение на Септември София, малко останаха отборите до края на това видео. Педро Ферейра и Андре Либерал са футболисти от Португалия. Да видим дали ще се адаптират предвид, така да се каже, португалската вълна в септември, знаете и за новия наставник. От напусналите чужденците Робин Схултен и Аюп Абу няма да носят екипа на Септември София вече. И за завършек Дунав Русе, Стефан Гавраилов от българските футболисти, Окер Будинов и Пламен Пепеляшев с опит в FBET лига. Другите също не чак толкова познати. Един американец, Джордан Сент Луис, попада в селекцията, но дали ще помогне по някакъв начин. Има и един играч от Кипър, Кириакос Антонио. Така че и тук доста интересна селекция. Кажете ми само за финал как ви се стори до момента трансферния прозорец. Очаквате ли нови имена, които да бъдат с осезаемо влияние в FBET лига през новия сезон? Пишете в коментарите отдолу. Надявам се, че сме минали през по-важните теми по отношение на селекцията, макар че времето ни притискаше. До нови срещи, приятели, на 90 минути. Запомнете, че футбола не трае само 90 минути, а именно селекцията е част от всички тези процеси, които ни вълнуват и в ежедневието. До скоро!